За своето 30-годишно съществуване, частно училище Меридиан 22 обособи и отстоя собствено място върху територията на българското, а вече и европейското образование. Изминаха 30 години от деня, в който инженер Радка Стаменова успя да превърне работния си делник в истински празник с решението да създаде училище Меридиан 22. Защото като жена и майка знаеше и вярваше, че доброто образование е условие за успешното бъдеще на всяко дете. Някога, в приказния свят на най-ранното детство, когато бяхме мънички и училището ни беше мъничко, когато бяхме плахи и училището ни правеше първите стъпки, ние вярвахме и се надявахме, падахме и ставахме. Беше ни трудно и горещо се радвахме. Вървяхме по своята пътека, която ни водеше напред и нагоре, за да погледнем сега с умиление и гордост, да си спомним с радост и малко тъга за времето, което няма да се върне. Малките момичета и момчета от тези мили спомени в старата сграда, която наричахме с любов Розовата къща, станаха гимназисти, завършиха университети, а вече се изявяват като добри специалисти в България и по света.